Днеска е понеделник, 27 април 2026. Бойко е деление, дебелаци, смотани, тъпи, прости кълъфи. Кога ще не пускате тая политика? Кога бе, кръци, смотани, долни? А и то Асен Василев, педала, педерашчето. Къде е лапа? Пишки наляво и надясно. Държите го покрай себе си, за да мога да правите някакви далавери. А се прави че на ваш враг, нали? Знаете, че тия номерца не минават вече. Никога не съм гласувал, няма и да гласувам. И убеждавам всички около мен и те убеждават всички около тях да не се гласува. Искам Тръмп да ви види сметката на всички вас. Сметката означава: идва бе, хваща бе, откарва в щатите, пъха бе в федерални затвори за 50-100 години, докато не изгниете там и докато не си завършите дните там. Само така тази страна ще има халал от вас. И всички тия ваши наследници къде са? Около вас всички такива, които трябва да си измете цялата тази шайка, която е от преди 40 години. Първо, второ поколение, трето поколение, само тази страна тогава ще тръгне. А джендерите, вашата тъпа, проста, изкофяла, безмозъчна структура в главата, която имат. За нищо не ставате, спускат ви леви идеологии, ви промиват акъла с тия леви идеологии. Типично сте като демократите в щатите, пълни олигофрени поддръжници само на тероризма и на всякакви други неща. Но и на вас Господ ще ви го вземе, както и на Дилян и на оня Бог от тиквата. Господ знае как да се погрижи за вас всички. За всички вас Господ знае как да се погрижи, ще се погрижи. Няма да останете на наказаните, вие и поколенията ви. Нали? Знаете сега каквото правите, вашите поколения, деца, внуци, всичко това на тях им се връща. А и на вас ви се връща, ще видите. Кълъфи, смотани, тъпи, прости.